Уважаеми зрители на телевизия БГ Плюс, радвам се, че можем да бъдем заедно. Започваме едно ново предаване. Библията отговаря. Ще бъдем заедно. Моята молба е да прекараме хубаво време заедно. Вие можете да задавате вашите въпроси на показаните телефони, на вашите екрани. Ще ви помоля да запазим добрия тон, да избягваме нападки, да бъдем приятелски настроени и да търсим ползата от нашите разговори. Вие можете да задавате вашите въпроси. Казвам още от сега, че отговорите ще търсим от Библията. Ще се предпазвам да давам моите лични мнения. Много рядко и когато се налага, ще отбелязвам, че това е мое лично мнение. А Библията е книгата, към която е добре да се обърнем, защото тя е книгата, която много хора обичат и много мразят. Много хора са охулвали, други са защитавали. Тя е книгата различна от всички други книги. Тя е книгата, в която можем да намерим много интересни неща. Можем да намерим неща, свързани с астрономията, но тя не е учебник по астрономия. Можем да намерим неща, свързани с математиката, но тя не е учебник по математика. Можем да намерим чудесни съвети за възпитанието, но тя не е наръчник по възпитание. В нея има толкова много неща. Тя е разностранна и в нея много хора, велики умове и най-скромни човеци са намирали онзи тих пристан, в който чуват и разбират истини, от които се нуждаят. Нека кажем в самото начало, че вашите въпроси ще получат отговор не толкова обширни, защото едно телевизионно предаване не предполага твърде много и обширни разяснения. Но все пак ще се опитам, според моите възможности, да насочвам вниманието ви и нашето общото към онова, което казва Библията. Защо към нея? Защото в нея говори Бог. И тук стигам до първия въпрос, който ни е зададен предварително от Анета Филипова, и аз мога да го прочета. Нейният въпрос е, казват, че Бог е диктатор и заповядва да нямаме други богове. А Буда е казал, идете при други богове. Проверете и изберете. Тя ме пита, как бих отговорил на този въпрос. Истината е, че когато говорим за Богът на Библията и другите богове, трябва да имаме онази разлика. Богът на Библията е Създателят, единственият. Той има тази претенция не напразно, защото Той е сътворил небето, земята, морето. Божества винаги е имало и ще има. Вероятно, човек има възможност да се срещне, да изследва. Аз самият съм чел и търсил, и проверявал съм. Но когато говорим за Бог, тогава ние трябва да знаем, че ако има много богове, тогава между тях има съревнование и може да има един диктатор. Но когато говорим за Бог, един, няма как да има диктатор, той няма нужда да диктува. Той е този, който е. Той не е зависим от обстоятелствата. Хората са намерили много богове, измислили са много богове, и са се обръщали към тях. И няма нищо лошо в това. Проблемът е дали тези богове имат силата, която ние им приписваме. Защото, ако ви искате да се качите, да речем, на един самолет, да летите някъде и отивате на летището, и там са поставили един макет, който прилича много на самолет, вие отивате с вярата, че този самолет ще ви вдигне от летище София, да речем, ще ви отнесе на летище Амстердам. Но той е макет. Той не е истински самолет. Хилядолетната история показала, че Богът на Библията е Бог, който не е нужно да му приписваме качества. Той ги притежава. Той е този, който управлява Вселената, създал нейните закони. И когато казва да не се кланяте на други богове, той не ни забранява. Напротив, той казва, че ни е създал със свободна воля и ние можем да избираме. И тук съм съгласен, че човек би трябвало да търси. Самата Библия казва, всичко изпитвайте, дръжте доброто. За мене казвам, аз съм проверил, изпитал съм и съм се доверил на Бога на Библията.
А как нашата слушателка ще избере и на кого да се довери, това е нейно право. Той е даден от истинския Бог и тя може да се възползва от него. Това е моят отговор, но Библията казва: всичко изпитвайте, дръжте доброто. Никога не ни е ограничавал Бог, не ни ограничава, няма намерение да ни ограничи. Той се е самоограничил да нарушава правото ни на личен избор. И аз за това го приемам. Благодаря за въпроса ви. Ако имате въпроси, можете да ги зададете и ще търсим отговора отново в тях. При мен има още един въпрос, който е зададен предварително. Кои са съвременните форми на идолопоклонство? Идола е нещо, което замества Бог. Идола е нещо, което застава между нас и истинския Бог. Всяко нещо. Идол може да бъде една статуя, идол може да бъде някакъв предмет, някаква цел, някаква наша идея. Всяко нещо, което застане пред Бога. Няма нищо лошо, ако аз искам да стана богат. Но ако искам да стана с непочтени средства, и Бог застава и казва: не, не е добре да крадеш, да лъжеш, да измамваш. И аз предпочита материалните неща пред Бога, те стават идол. На някой идол са децата. А те са готови за всичко, на всичко и за всичко. Истината е, че Бог ни съветва да търсим Него, Неговата воля. Тя е доброто за нас и никой не е съжалявал, че е послушал. Сега имаме един въпрос. Ало? Да. Слушам. Здравейте. Здравейте. Исках да попитам един много важен за мен въпрос. Попитайте. Ами добре, всъщност имам два, майде първият по-важен. Поред вас, пасторе, аз кога ще си намеря любовта на живота? Ох, и не съм несловидец. Кога ще я намерите? Моя съвет би бил: молете се Бог да ви помогне да срещнете човека, който да отговори на вашите желания. Душа, която разбира вашата душа. Ако вие търсите, оставете по-скоро да дойде онзи момент естествено. Всяко изкуствено търсене може да доведе до грешно решение. Зато... Грешно решение? Да, бихме могли изведнъж да решим, че тъй като човекът е толкова така красив, както аз си го представям, това е човекът, но душата му да не е същата душа, която, от която вие се нуждаете. А затова понякога в прибързаните си решения ние можем да правим грешки. Затова има един текст в притчи, казва, че благородната жена, добрата жена е дар от Господа и добрия мъж е дар от Господа. Молете се и гледайте и мислете и очаквайте да дойде онзи момент, в който ще усетите из душата си, и с очите си, и с сърцето си, и с разума си, че това е човека за вас. Това вече наистина правилно. Благодаря ви за въпроса. А добре, пастор, искам да попитам Бог дали ще ми помогне по някакъв начин, ако вярвам истински. Бог помага на всички, и на ония, които вярват, и на ония, които не вярват. Ония, които не вярват, дори да им помогне, те не вярват, че Бог им е помогнал. Няма човек, който да е вярвал и Бог да не му е помогнал. Вярата е да се доверим и да се оставим спокойно и с доверие в ръцете на Бог. Да му кажем: това е моята нужда, това е моето желание и аз оставям ти да решиш. Защото много често на нас не се иска Бог да ни отговори както на нас ни харесва. За жалост обаче не винаги това, което ни харесва, е най-доброто. Добре, пастор, благодаря ви много за тези мили и истински думи. Това беше някакво като просветление за мен. Спокойно се доверете. Вярата довежда душата на човека в един хубав баланс.
и дава спокойствие. Здравейте. Да, слушам. Въпрос да задам. Да. Към водещия. Да. Слушам ви. Някъде се загубихме. Понякога техниката или пък връзката не е добра. Имаме още един въпрос тук. Какво казва Библията за секса? Това е една много обширна тема. Надявам се, че оние, които се интересуват повече, имахме едно предаване преди време по този въпрос, но нека да отговоря. Секса в светлината на Библията е част от Божият план за човека. Сексът не е грешно нещо, когато е на правилното място с правилния човек. Секса е не само да продължим живота, то е отговорност. Той не свършва с нещо, което е мимолетно. То е начало на една връзка, която продължава и свързва двама човека в едно. Така казва Библията. Сега имаме въпрос. Въпрос е готов? Не, готов съм, да. Слушам ви. Здравейте, пасторе. Здравейте. А каква е ролята на закона? Много ме интересно, много се говори по този въпрос. Ролята на Божия закон. Защото много хора казват, че закона е отпаднал. Каква е ролята на закона? Ако трябва да се послужа с един пример, ролята на закона е както огледалото. Коя е ролята на огледалото? Като застанем пред него да видим дали сме изцапали или не сме, и дали сме се срещали добре или не сме, и кое в нас не е вред в нашата външност. Закона Божий е даден като мярка за правото. Господ го определил по един кратък разбираем начин за всеки един от нас. Това е моралните правила на живота. Започва се от отношенията ни с Бога и се свършва в отношенията с нашите близки, роднини, приятели и с нашите съчовеци. Няма как да отпадне закона, защото ако отпадне закона, няма правила. А когато няма правила, има хаос. Грешката на много християни е, че те считат, че законът е предназначен, за да ги спаси, като го пазят. Не. Нас ни спасява Христос с Неговата любов и жертва, а законът ни помага да живеем като хора, които познават доброто, познали са го и не искат да вършат зло. Това е отговора на Библията. Законът не е предназначен да спасява, той е предназначен да разкрие Божията воля и да ни покаже кой е правия път, за да ходим по него. Краткият отговор е този. Да, благодаря. Благодаря. Чрез него става и познаването на греха, но това е вече по-широка тема. Да. Да. Имаме ли въпрос или да продължа? Тук има въпрос. Добре. Има един въпрос, който е поставен. Как да чуем Божия глас? Дошъл е предварително преди предаването на нашата страница. Божият глас можем да го чуем по различни начини. Най-ясно се чува в Библията. Обикновено, когато четем Библията, се казва така, говори Господ. По големите, кардиналните въпроси, принципните въпроси, Бог говори в Библията. Бог говори на младежите, Бог говори на възрастните хора, Бог говори на жените, Бог говори на мъжете, Бог говори на държавниците, Бог говори на онези, които са служители в армията, Бог говори на хората, които се занимават с наука. Въобще, Бог говори чрез Твоето Слово и зато и Бог казва, потърсете в книгата Господната, прочетете, никое не ще липсва без другарката си и ни насърчава да четем. Мисля, че имаме въпрос от студиото.
да продължа. Божия глас се чу... Да, слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Знаете ли, искам да запитам какво е било състоянието на света от преди да се появи Адам и Ева. Нали оттам нататък всички знаем историята как е започнал човешкият род. Да. Но преди да започне човешкият род, имало ли е нещо друго? Дали въобще е съществувало освен Господ? И може би кой е по-напред, като погледнем по-научному, всичко започва от големия взрив. Нали, оттам започва сътворението на планети, земи, слънца, всичките живи организми и така нататък. Но и преди големия взрив какво е имало? Да. Пак никой научен работник не може да каже какво е имало преди големия взрив. Аз според мен това е Господ, да речеме. Господ само знае. Да. Но с тези въпроси може да дам 10 000 пъти защо и преди още по-напред. Да. Те няма да свършат въпросите ни. Прав сте да питате. Да, това е... само за това искам да запитам. Да. Какво е имало преди Адам и Ева? Преди създаването, знае ли някой, пише ли Библията, дали преди създаването на Адам и Ева е имало нещо друго? Да. Отговарям веднага. В книгата Йов. Господ казва, пита Йов, где беше ти, когато основах земята, когато синовете на зората пееха заедно и всичките Божии синове възклицаваха, хвалеха. Преди Адам и Ева е имало живот във Вселената. Преди всеки живот във Вселената е бил Бог. Той е Създателя. Голямия взрив е опит за научно обяснение на появата на материята и на живота. Библията не поддържа тази теория. Библията казва, че Бог е Създателя. Той е в началото. В началото бе Словото, Словото бе у Бога и в началото бе Бог и всичко чрез Него стана. Преди Адам и Ева Бог създава планетата. В 6 дни Той сътворява небето, земята, нашата слънчева система, планетите и устройва земята и я подарява на човека, за да му бъде дом. Това е било преди Адам и Ева, а във Вселената има други светове, други създания, има живот, има същества. Така че на този въпрос отговора Библията, който дава е този. В начало е Бог и след това Бог създава световете и нашата планета. Сега е време за малка пауза и след това пак ще продължим. Вие задавайте вашите въпроси. Здравейте! Радвам се, че сме заедно. Ние продължаваме нашият разговор, свързан с Библията, книгата, в която говори Бог, книгата, в която ние намираме отговор на онези три много важни съдбоносни въпроса за нас хората. Откъде сме? Защо сме тук? И на къде отиваме? И книгата, в която намираме отговора на три много важни въпроса също. Какво е отношението на Бог към нас? Какви са плановете му за нас? И каква е връзката му с него? Нека да знаем, че в тази книга добрият Бог разкрива себе си пред нас и търси да привлече нашето внимание. Ако имаме въпрос... Да, имаме. Здравейте. Здравейте, радвам се да ви чуя. Въпросът ми е следният. Всъщност, защо светът е възприял този факт Библията да бъде книгата с най-висок авторитет, а не, например, други книги, да кажем, на други религии? Това ми се струва интересен въпрос. Защо казваме, че това е Слово Божие? Ами, ние казваме, че това е Слово Божие, защото самата тя претендира да е Божие Слово, и ни предлага привилегията и възможността да опитаме. Библията казва, че всяко Слово Божие е опитано. Има много претенции на книги и на някои произведения, които твърдят, че са Слово Божие. Една книга може да бъде преценена първо кой автора и
по съдържанието, какво е записано, какво е казал той, и трето, дали всичко, което е писано и което се твърди, е истина. Библията е издържала изпита на времето и това е дало основание тя да бъде наречена книга на книгите, както казва нашият патриарх на българската литература Иван Вазов. Когато се е местил, той е казвал книгата къде е. Има много книги, които имат претенции и отново ще повторя това, което казах в първата част. Всичко изпитвайте и дръжте доброто. Много ми харесва принципа, който са имали вярващите хора от град Берия в древността. В книгата Деяния на апостолите, 17 глава, е записано нещо много интересно. Там казва, беряните бяха по-благородни от солунците, защото изследваха писанията без предразсъдък, за да видят дали това е вярно. Библията е божествена книга за онези, които я проверят. Тя е книга религиозна за онези, които не я познават. Я познават само от това, че я виждат в ръцете на свещеници, на пастор или пък в библиотеката. Разбирам. Всъщност, понеже все повече хора, виждам политици включително, да цитират от нея, а не от други. Тоест, наистина тя във времето е придобила авторитет. Разбирам. Добре. Благодаря. И аз ви благодаря. В тази книга много хора са се съмнявали. И след като са преминавали през една проверка, те са стигали до извода, че написаното в нея е истина. И аз самият съм един от тези хора, които съм се доверил на Библията въз основа на моите лични впечатления, преживявания и проверки, които съм правил според своите възможности. Затова тя стои на върха. И днес Библията се отпечатва всяка година 25 милиона. Отпечатва се от някои статистики, които са преди няколко години на близо 480 езика като цяло. И над 2000 превода частично има по целия свят. Тя е книга, която влияе и върху млади, и върху стари. Тя носи послания, които докосват човека и морално, а социално, докосват ума, сърцето, душата. Тя е единствената книга, която може да доведе човека да преживее промяна, истинска промяна. Спомням си един мой приятел, който поиска ми Библия, за да прочете и да ми каже колко основания е намерил, за да не вярва в това, което пише в нея. И след една година това беше оговорката ни, при същата той каза, аз сега се срамувам от това, което съм твърдял, но искам да ти кажа, че продължавам да изследвам, но всичко, което успях да прочета, ми дава основание да и се доверя. Имаме сигурно и друг слушател, зрител, който би искал да попита. Добър вечер. Добра да е вечерта. Съм щастлива, че има такова предаване по рода си, едно единствено в български ефир. Мислената... Повод за вдъхновение за българите. Това сте вие, пасторе. Благодаря ви. Истината е, че заслуга за това има телевизия BG+. Те ме поканиха. Тук всички предавания са стойностни, но това предаване е предназначено да фокусираме погледа си върху Библията и да търсим онези добри неща, които могат да ни помогнат. И като народ ние сме минали. Нашата история всъщност е стъпила върху тази книга, древна книга. И ние трябва да бъдем горди, защото малко народи в Европа могат да кажат, като погледнат назад в историята си, че писмеността им и животът им, историята е протекла на базата на тази книга. Превода на Библията не само дава началото на литературата, на писмеността на нашия народ, а тази книга дава началото на един християнски морал и онази устойчивост, която издържа бурите на векове. Най-различни изпитания и до днес ние можем да кажем, че България е страна, където Библията е намерила достойна почет. Имам приятели и чужденци, с които като говорим и им разказвам за превода, който са направили двамата братя.
са много учудени, възхитени и гледат с уважение към народа ни. Има няколко много важни точки повратни в живота на нашия народ, исторически, но Библията винаги е била онзи балансиращ фактор, който е помагал на нашия народ да запази достоинството си, своята идентичност, вярата си, да преминава през бурите с кураж, да преодолява много препятствия и да устоява собственото си достоинство. Чакам следващия въпрос, който има към студиото. Добър вечер. Благодаря за възможността да попитам. Ние ще имаме възможност всяка сряда от 10 часа по телевизия БГ Плюс да разискваме по различни теми, свързани с Библията, и да търсим отговор. Това ще ни помогне много. Има един чудесен текст, записан в книгата Псалми. Там автора на този псалом, всъщност писателя на този псалом, казва, че Твоето слово вразумява, просвещава семплите, простите на стария български език, или семплите хора. Дори обикновения човек, четящ Библията, получава една увереност, че той познава същностните неща на закона. И тук казва той: колко обичам Твоят закон. Това е 119-я псалом, 97-я стих. Колко обичам аз Твоят закон, цял ден се получавам в него. Твоите заповеди ме правят по-мъдър от неприятелите ми, защото те са винаги с мене. По-разумен съм от всичките си учители, защото се получавам от Твоите свидетелства. По-разумен съм от старите, защото опазих Твоите правила. А малко по-нагоре пише: видях граница на всяко съвършенство, но Твоята заповед е твърде широка. Библията води човека постепенно и го издига. Издига го интелектуално, морално и го издига към върхове. Ако има въпрос, съм готов да го чуя. Ало, добър вечер. Добър вечер. Радвам се да ви чуя. Искам да попитам, има ли някаква информация в Библията във връзка с древния Соломонов храм? Доколкото има информация, имало голями тържества. Въобще дава ли някаква светлина Библията по този въпрос? Благодаря за въпроса. Интересен е. Едно от впечатляващите събития на древността е било построяването на Соломоновия храм, защото Давид подготвя материалите за храма. И въпреки, че желая да го направи, Бог му казва: не, Соломон, твой син ще го направи. И откриването на... построяването на храма е свързан с изключително интересни истории и случки, а пък откриването, освещаването на този храм е нещо, което е много впечатляващо, даже очудващо. Да, невероятно е, дори в размерите, в които днес познаваме, когато освещават някакви специални сгради. Онова, което се сещам, ако мога же това да ви впечатли, е записано в Откровение, извинете, в първа книга на Летописи, 23-та глава. Там е описано подготовката, която е направил Давид за цялата тази церемония и онова, което се случва, когато Соломон освещава. Сега ще споделя това, което мене ме впечатлява. Там казва: имал 4000 вратари на този храм, 4000 служители, които отговарят, и пише: 4000 да хвалят Господа с инструментите, които е направил. Аз не зная, не съм толкова вещ, но доколкото си спомням, най-големия оркестър, който съм чул, че някой е дирижирал, е някъде между 400, вероятно 400 и малко отгоре инструменталисти, музиканти. Тук има 4000 музиканти. Да си представим какво е това нещо, това величие. От друга страна, описанието е как се внася ковчега. Много тържествено. Какви служби? А молитвата на Соломон
който се моли за освещението на храма е невероятна. Аз препоръчвам на нашите слушатели, препоръчвам и на вас. Без да ви познавам, препоръчвам и на вас, прочетете. Това е молитва, която разкрива как душата на един държавник се моли и купнее народа му да благоденства. Как купнее народа му да живее според тези божествени принципи, за да има благословение. И след това освещение вече, когато четем какво е било царството на Соломон, как се развива, това е, той създава първата световна борса. То към него се стичат много и интересни хора от чужбина, пожелават да се преселят, да живеят в Израел, над близо 160 и няколко хиляди. Сега би трябвало да го прочета, за да не говоря, да не дам някаква грешна информация. Пожелават да бъдат там. Казват, че златото било както черниците по полето. Той имал специален флот, имало определена цена на търговия между Египет и Израел, между другите държави, определят се някакви справедливи цени. И най-важното, когато Савската царица посещава Соломон, тя казва, че е очудена, не е виждала. И всичко това се дължи на едно решение на Соломон, да не иска богатство, а да моли Бог да го направи мъдър държавник, да управлява народа. Благодаря ви за въпроса. Сега е време на друг наш зрител да се обади. Добър вечер, пасторе. Добър вечер. Радвам се, че Николай, като родител с подрастващо дете, който се опитва да учи рожбата си на ценности, на традиции, да. И то тепърва ще се сблъсква с различията като цяло в живота. Имам въпрос именно по тази актуална тема. Да. Какво казва Библията за смесените бракове? Като едните между мъж и жена, които са с една религия, но различни вярвания, православни, католици, и другите между мъж и жена с различни религии, култура, история, традиции и езици. Да, какво казва Библията? Библията препоръчва мъжа и жената да могат да гледат в една посока, дори и в духовните неща. Няма нищо страшно, нито лошо, ако те имат различни виждания. Когато става въпрос за възпитание на деца и за провеждане на една политика на семейното развитие, изграждане, тогава вече могат да се появят различия и това не е най-доброто, и ако са мъдрите, биха го избегнали. Бих искал да вярвам, че всеки човек, който има някаква вяра, би се стремил да живее по добрите правила, които Библията препоръчва. Не мисля, че някой човек, който е различен като виждане за вярата, би казал, че 10-те заповеди са лошо правило за живот или за съветите, които Библията дава. Мъжът да уважава, да обича жена си, жената да обича мъжа си, бащата да се грижи за децата си, да не ги притиска, а да ги възпитава, да ги учи на доброто, не само с думи, а и на дело. Въобще мисля, че Библията може да бъде добра основа за всеки човек, който има духовни интереси. И не мисля, че е въпрос да смени вярата си някой, а да я насочи в една правилна посока. И мисля, че Библията е разумният начин да намерим верната посока. Аз съм го изпитал, преживял съм го, самият аз съм се стремил и моята съпруга да живеем така. Ние не сме задължавали децата си да бъдат религиозни или довярват. Те трябваше да намерят сами своя път и го намериха. И аз съм щастлив. Желая го и на другите. На онези, които ме гледате, които слушате това предаване и гледате предаването. На всички, които търсят добрата посока, за да живеят един балансиран семейен живот и добър пълноценен духовен живот. Исус казва, без отделение от мене не можете нищо. Мисля, че ако отидем при Него, Той би ни дал най-добрите съвети. Сега е време за малка пауза и за реклама. Здравейте!
Ние сме в нашето предаване. Библията ни казва. Разглеждаме какви са отговорите на Библията на нашите въпроси и заслужава ли си да обръщаме внимание. Говорим за книгата, в която е устояла на хилядолетна история, която е минала през много изпитания. Говорим за книгата, на която нито една дума не е пропаднала. Всяко нещо, което е написано, си има своето място. Никога не се е налагало Библията да се извинява, че е твърдяла нещо, пък то не е истина. Говорим за книгата, в която можем да търсим отговори. И Господ казва, ако искате да питате, дойдете пак и питайте. Насърчени сме да четем, да изследваме. Насърчени сме да търсим, защото в нея откриваме онази мъдрост, която не е просто хилядолетна мъдрост, а тя е божествена мъдрост, която идва от вечността. Семпла, лесна за разбиране и изключително полезна за прилагане. Много приятна е като книга за четене, Библията. Тя е изключително вдъхновяваща, носи в себе си онова спокойствие, от което се нуждаят душите ни. Тя носи в себе си онзи заряд, който повдига падналия ни дух, прави ни устойчиви, носи в себе си един огън, така наречения огън на любовта, променещ и влияещ добре и на околните. Атмосферата в душата на човека, който изследва Библията, прилича на онзи планински въздух, когато сутринта лее, ако духа ветрец, дишаш и ти се иска и още да вдишаш. Всяка сутрин, когато четем, ние със сигурност имаме нов зрител на телефона. Добър вечер, добре дошли. Здравейте. Всъщност въпросът ми е отново за авторитетността. А можем ли да приемем, че всъщност Библията е била за старо време, когато, да кажем, нямало знание, технологии, разбиране за живота, а да. Днес вече сме по-модерни. Това е, мисля, важен въпрос и интересно е какво мислите в тази връзка. Много ви благодаря за въпроса. Аз ще ви споделя какво мисля, но ще ви кажа и какво Бог казва. Да погледнем на Библията, че не е нужна просто защото идва от древността, би било прибързано заключение. Може, има и такива заключения. Но аз не мисля кое е древното, например, на онзи Божий съвет да живееш без да мразиш. Не мисля кое е устаряло, например, в заповедта не лъжи. Разбирам. Не мисля кое е устаряло, да речеме, в онова, което Библията казва, че грехът винаги носи нещастие. Не мисля кое е устаряло, когато Господ казва, че един мъж трябва да бъде верен на своята съпруга. В древността мъжете са изживявали болезнено изневярата на съпругата си и съпругите обратно. И днес е така. Да, съвремието, за съжаление, поднесе една нова реалност, при която много финни неща в живота на човека бяха смачкани, а някои биват умишлено разрушавани. Но Библията е нужна днес толкова, колкото в миналото, според мен, е и малко повече. Защото днес влиянията, разрушителните върху човешкия характер, върху човешкия дух, върху човешкия морал са много силни. И зато да, тази книга, а онова, което апостол Павел пише на един от своите помощници, той е млад човек, млад човек и в онези години младите хора са имали своите изкушения, както съвременните млади хора имат тези изкушения. Той пише, а това да знаеш, че ти от детинство знаеш свещените писания, това е 2 Тимотей 3 глава 16 стих, които могат да те направят мъдър за спасение чрез вяра в Исуса Христа. Всичкото писание е боговдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправление, за наставление в правдата, за да бъде Божия човек или човека сътворен от Бога, усъвършенстван, съвършенно приготвен за всяко добро дело. Разбирам, всъщност, само още една дума. Казвам го в светлината на това, че наблюдавах коронацията на английския монарх, имам преди Елизабет, да? Преди 2 година.
И там бяха казани думи: връчваме ти най-голямото съкровище на земята, Божия закон, и връчваме една Библия. Някак си тая английска демокрация е успяла да съчетае там древното със съвременното, и затова зададох този въпрос за съчетанието и авторитетите, и разбирам отговора в тази насока. Да. Авторитета на Библията е различен от авторитета на хората. Хората са несъвършени и много често говорят едно, правят друго. Открития живот е един, скритият е различен. При Библията нещата са ясни, няма скрито и видимо да се говори едно, а някъде отдолу да има подтекст. Затова Павел казва, тази книга е боговдъхновена, и от тук вече отиваме на още един текст, който със сигурност ще приключи отговора си. Там казва, всяко слово Божие е опитано, поколения са опитали, че авторитетът на Библията е достоен за уважение, защото тя не е подвеждала никога, никого да направи грешки, които да струват нещо за него като увреда или пък за цялото общество. Разбирам. Добре. Благодаря. И аз ви благодаря за въпроса. Когато четем Библията, онези, които четат, сигурно им прави впечатление, че много често срещат израза Бог ми каза, Бог ми рече, или Слово Господне дойде към мене и каза, напиши или кажи. Когато Бог говори от висотата на позицията си, на всезнаеш, Той вижда обстоятелства и събития, които ние не можем да видим. И това отличава Неговите думи от нашите човешки думи, дори когато ги изричаме с най-добрите намерения. Ние много често говорим или правим преценка въз основа на своя поглед, на това, което очите ни виждат, ушите ни чуват, или пък нашия разум преценява. Бог вижда нещата отгоре, от високо, от всичко. Той вижда началото от края и това му дава възможност да ни даде съвет, който не винаги ни изглежда приемлив. Понякога ни изглежда много, много неприятно да чуем съвет. Чете ми там казва, не отмъщавай. И ние казваме, защо? Той ми е направил много зло. И всичкото, последиците от неговото поведение към мен или към нас е много лошо. Трябва да отмъстя. Не може, трябва да има някакъв баланс. Господ казва, не го прави. И истината е, че всяко отмъщение води до ново отмъщение и до ново отмъщение. Или както казва нашия народ много мъдро, кръв с кръв се не мие. Кръв се мие с вода. Злото, ако не може да бъде победено с добро, с зло не може да се победи. Затова Господ ни учи да се стремим да се предпазим или да се вслушаме в Неговите думи, в Божиите думи, за да се предпазим от грешки, които можем да направим съвсем несъзнателно и много искрено. В древността, още по времето на Мойсей, на съдиите е било казано да съдят справедливо. Без да се влияят от обстоятелството, кой е пред тях, беден, богат, известен или неизвестен, това е било принцип. Но и те, съдиите са били хора и понякога много е възможно някой техен враг да се появи в позицията на невинно оклеветен и да бъдат повлияни, но Господ беше казал да помните, че над вас аз съм съдия. Съдията отговаря пред Бога. По съвест трябва да го направи. Зато и да четеме Библията и от тази гледна точка е добро. Учим кое е доброто през Божиите очи, което не винаги в нашите очи изглежда толкова добро, но то е всъщност най-доброто за нас и за обществото. Имало е време в човешката история, когато Бог е изпращал специални вести, за да каже на народи, на управители или на отделни личности, че постъпките им не са добри, въпреки че те са считали, че са прави. Имало е време, когато Бог е изпращал вести, които са уличавали или са изобличавали някой, който е направил нещо под претекст, че има право.
Бог казва, не, ти нямаш това право. Така казва на цар Давид, когато той си позволява една волност и това му коства твърде много. Само че Давид разбира, връща се, разкайва се, покайва се, понася последиците и не роптае. През всяко време Бог е изпращал вести и днеска изпраща към нашето поколение, към нашата епоха, епоха, която динамично се стреми към някакви върхове, които не се има опасност да се окаже, че са долини, но ние се стремим към тях и за да не направим грешки, ние имаме нужда от този компас, морален компас, който да пази съвестите ни чисти и душите ни в онова състояние, при което да не обеднеем, да не станем хора, които нямат съвест. Имаме зрител. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Пастор Нестеров. Здравейте. Аз смятам, че ви сте нашия семейен пастор. Казвам го така, не знам дали ще се сетите. Аз съм от Шумен, Калушка Димитрова, с моите дълбоки почитания и уважения съм към вас. И когато чух, че ще има въпроси, нали, зададени към вас за Библията, в главата ми назряха толкова много въпроса, че направо се чудех кой е най-важният. Задайте най-важния. Да. Познах ви, да. А ви отговорихте на толкова много мои въпроси, че сега бих ви задала съвсем простички въпроси. За мен е така звучат. А когато ви отговорите, всъщност ще отговорите на мои приятели, които ми ги задават тези въпроси и естествено и на зрителите. Сега, да, слушам ви. Например, казва ми, не споменава, казваме в Библията, не споменавай името Господне на празно. Да. Ами да. Ами ние казваме, о, Господи, паднах, ударих се. О, Господи, щупих нещо си. О, Господи, направих еди какво си. Сега това как да го считаме като огромна вина, това ми е първият въпрос. Добре. Да. И вторият въпрос е, как и къде да се молим? Добре. Това е, чакам отговор да видим. За мен е удоволствие да отговоря на въпроси на такива мили хора. Нека да кажа, че се радвам, че се познаваме, да отговоря на въпросите. Да не споменаваме името на Господа на празно е да не го ползваме за пълнеж. Когато ние се обръщаме да му благодарим, че ни е предпазил от нещо, то не е споменаване на празно. Но когато ние използваме името на Бога не по предназначение, нямам какво да кажа, аз използвам думата Бог. Или обратно, когато го използваме за да кълнем, например, някой кълнат в името на Бога, това вече не е добре. И Бог казва, не го правете. Бог не е убиец, Бог не иска да се кълнем, Той желае да се благославяме. Бог иска всеки път, когато произнасяме Неговото име, да съзнаваме към кого говорим. С кого говорим и за кого говорим. И за това да не произнасяме трябва да избягаме от онова ежедневно говорене, при което Бог е пълнеже. Както има паразитни думи, хората употребяват. Някои употребяват думата, нали, други казват, разбираш, и на всеки две думи третата е такава. Когато обаче произнасяме името на Бога с пълното съзнание, че ние се обръщаме към нашия Бог, тогава не е напразно. Отново казвам, употребата на името на Бог за зли неща не бива да се употребява. Второто нещо е къде да се молим. Това ли беше втория въпрос? Така, ние можем да се молим по всяко време и на всяко място. Бог е казал, че можем да влезем. Личната молитва може да бъде някъде на осамотено място. Исус казва в личната стаичка. Давид казва, когато се моли, издигам очите си към небето. Значи той е на полето. Той се моли, когато е в стадото. Моисей се моли пред Червеното море. Той се моли на планината. Той се моли пред скинията. Ние можем на всяко място да се молим, стига
това да е място, където да съсредоточим, да бъдем съсредоточени за това, което се молим и да кажем на Бога, а можем и да ни произнасяме думи, ние може да се молим на ум. Нямаме никаква причина да се страхуваме. Щом трябва да се помолим, можем да го направим. Благодаря за въпросите. Сега имаме друг зрител. Добър вечер. Ало. Ало. Да, добър вечер. Ало. Слушаме ви. Да, чуваме ви. Ало. Не ни ли чувате? Ало. Съжалявам, има някаква грешка във връзката. Ало. Добър вечер. Ало. Не се чуваме. Нека операторите да се опитат втори път да наберат този човек. Да. Ало. Има някаква техническа причина. Понякога това се случва. Не е изключение, не е и трагедия. Това се случва. Вероятно, трябва да позвонят пак. Говорихме, можем ли да се молим и кога. По всяко време, всеки човек може да се моли. Молитвата е нещо, което не зависи от някакъв писан текст. Тя е предлагане пред Бога на нашите нужди. Имаме друг зрител. Добър вечер. Благодаря. Ние вече сме към своя край. Благодаря на всички ви, които се обадихте. Благодаря за въпросите. Благодаря на телевизия БГ+, че имаме възможност да разговаряме за хубави и интересни теми. Следващата сряда от 10 часа ще имаме отново нашето време на въпроси и отговори. Сега пожелавам на всички приятна вечер. Задавайте вашите въпроси, изпращайте ги на интернет страницата. Ние ще се опитаме да ви отговорим според възможностите, които са на наше разположение. Хубава вечер!